Ко ти да тоа треба го направим. Ето го умре. Ей, къп едо. Внимай, внимай, тя моето убита. Ай, имаш от Ели ти го ползва. Метни си кю. Да я фаниш. Пускай ето е, що не пусти. Тя ще избяга. А, ще ма чакай, че видиш. Че, да е хорошо.